Родопа, необятна и величествена, планината, в която всяка долина диша магия. Облаците се спускат като нежни прегръдки върху върховете, вятърът нашепва древни легенди, а реките и скалите пазят спомени от векове. Тук времето се разтваря, за да позволи на душата да се потопи в красотата и таинството. Родопите оставят следа в сърцето, дълбока, топла и вечна. Във всяка скрита пътека се крие мистерия, а всяка песен на птиците разказва тайни на вековете. Слънцето играе по върховете, а сенките се спускат в долините като таинствено одеяло. В Родопите всяка стъпка води към откритие, всяко дъхване към усещане за вечност и свобода. Тук времето се разтваря като нежна мъгла над долините. Камъните пазят тайни на векове, а реките тихо шепнат истории за миналото. Всяка пътека води към ново откритие, а всяко дъхване носи усещане за свобода и мир. Вятърът играе с листата и аромата на билки, докосвайки душата с красота, която остава завинаги в сърцето.